Здравейте! Здравейте, Елки, аз съм Зомби БГ, тук с мене е... Кой си ти? Където ще играем на Фреф и сега ще ти седна на компютъра. Чакай ме, чули? Да, аз съм Зомби БГ. Тук с мен е Андро Галинов. Чакай, аз съм пушища. Добре. Чули ме? Да. Андри, А? чуваш ли ма? Айде, почи. Аз ще бегам, човек. Че те бег. Айде, добре, дай. Аз съм намалил. Завината. Бегах ли ти, бе? Аз още не съм се пуснал. Нека я чекам. Чакай, ти си с бяла кола, нали? Ти има бега! Да, но... Аз съм последен да бегах. Мали, ти ме бега. В горичката си, нали? Не, сега съм там, ба. На въздушните стигнах много бързо. Ти ма бега. Що тебе те е спанал отпред? Бързо назад. Спасих се. Хора, аз сега не снимвам, ще стримваме с него. Не стримвам ли още? И аз. Още стримвам. Бегах ли те, бе? Да, сега. Аз ще биям по него. Бегам. Сакал съм те. Тук при мен вършат някакви листа. Кой при мен? Аз в момента само забускам. Видим аз, видим. Те... Много гадно. И да знаеш, че си чувам гласа. Но и аз. Бегах ли те пак? Да, нали? Аз още съм отзад. Не, аз съм най-добри в състезание. Ти сигурно си... Чакай. 2. 2 минути, давай да стане 10. Ще ме не утре симулатор, който... Утре! Да, утре! Хора, вие трябва да ме виждате и мен. Ти още ли снимаш? Аз не стримвам, аз не стримвам, човек. Не стримвам. Снимаш ли? Прият. Прият. Добре. Почваме наново. Що бе? Завършихме. Мали, ако съм я разцепил, мале, бегал съм. Хора, зрители, бегал съм. Ама не съм. Видя ли, че аз те бегах? Някакви ми пишат в коментар. Трябва да ми пишат. Мама каза да напипаш таблета, да се зарежда. Бегах ли, човек? Аз съм още отзад. Как се връщаш, човек? Аз имам сега. Чекаме. Разделен? Да. Пускам турбото, човек. Аз имам и турбо. Чакай само да го мина това. Що ще чепащам от начало? Ти ще ме бегаш. Не, аз съм още на това ниво съм, аз съм още. Кого? Да. И да му ебам малко, да му харесва.
Чакай, ще играем. Тук ти сигурно си ме бегал мен. Искам да пиеш. Аз завърших. Чакай, аз достигна. Що още не съм стигнал? Тръгваш ли? Да, тръгвам. Защо питаш? Кембар. Я не говоря така, бе. И питате как е неговият Фейсбук, Зомби БГ, в скоби Фенскуп Почваме там с... Айде. Аз трябва нещо. Сега? Още не съм се включил, включваме се на нет сървъра. На нет? Нет сървъра. Тебе пуста ли те? Ама къде не клипаш таблет. О, мале, бегах я! Бегахте, им падна. Сега ти ме бегаш. Пак те бегама. Не, ти ме бега вече. Сега кой някъде отиваш ти? Трябваше да си пусна автоматичното каране. Як Петър, къде играме на Евротрек симулатор, не нашия лаптоп. Глед. Учи ли ми това къде? Списък. Аз не знам. Дали не? Да. Чуваш ли ме, бе? Да. Говори малко после да не те чул човек. Получил съм ти писането. Какво пише? После те прочетем. Че сега съм още в клипа. Не знам къде карам. Аз сега си тук карам, просто аз това състезание съм го играл. Само това съм играл там с... Нали го знаеш къде е? До сега го играм. 2 пъти. Не това съм го играл, я това не го знам и съм ти написал, не знам къде карам. Да ме гав. Аз знам защо съм го играл. Забравя. Ти къде си? Ето къде е за тебе, защото ти си ме бегал. А ние сме трима, знаеш ли? В играта. Да, трима. И Хилбрем участва, ама той не говори. Ето, тук аз те бегаш, защото тебе те спанал заради мене. Те бегах и Хилбрем пък аз ще да я. Мене пък само за да и тебе, човек, и те бегах. Да, аз съм те бегал, Хилбрем ме е бегал. Он сега не ме бега мене, аз съм най-отпред, човек. Тебе те е спанал заради мене, а мене заради Хилбрем. Имаме еднакви коли. Абе, тук е скока, падаме. Ай, мали! Колата ми се обърна, мали! Колата ми се обърна на... Аз си продължавам да си карам. Андро, колата ми се обърна надоле с главата и карам надоле с главата. Нека ти го прави да ти помогна. Пиши му. Или пък не, он ще разбера баща. Падайте му кажа. Пак започваме на ново. Да видиш, аз те къде. Какво? Ще купим аде. Купуваме един аде. Не. Храним. Влизаме в нов сървър. Айде! Да, мега с Хилбрем ме бега. Аз не бегах.
Да, маркира време заради мен. Време заради мене. Аз съм заради теб. Умалей, как завих. Да, чуем те. Хора, ние сговориме по скайп. Аз съм си в нас. Да, гласът е малко лао. Колко минути стана клипа? 10. А? 10, чакай да свършим. Още 2 минути. Гледай да стане 12 минути. И добре, хора, спираме този клип. Хайде, чао от мен и от него. Хайде, чао. Чао.